Здравейте! Днес в творчеството на iMart ще ви представя как да си направите една интересна декорация за Великден. Ще ви представя и материалите, с които ще работя. Както виждате, тук имам дървено пано, дървени шайби, висулки, това е мъх, салфетки ще ни трябват, игла и конец, това е дантела. Както виждате, тук има най-различни десени от плат. Аз съм се избрала с два от тях, с които ще работя. Стиропорени яйчеца мънички, дървени маниста. Ще ни трябва малко канап и съвсем малко хартиени цвечента. Крафт лепило. Ще започнем и ще ви покажа какво точно ще сътворя. Както ви казах, това е основата, върху която ще работя. Тук съм си взела малко мъх и съм си го поставила на едно зебло, като съм си изрязала горе-долу същото, което е и края на самото пано. След това ще бъде залепено и ще направя ето този тип зайчета. Вижте, аз едното съм си го подготвила и ще ви покажа как точно ще направим и другото. Ето, че, както виждате, съм си залепила самия мъх за паното. Виждате и зайчето, него не съм го залепила, само е на части. Сега ще ви покажа как точно съм го направила. Както ви казах, работя с тези прекрасни платове, които са в различни десени. Както виждате, аз единия ми цвят е това пипи, червено и бяло. Другият цвят, с който ще работя, ето този. Ще ни бъде нужно да си изрежем едно парче, което е дълго 30 см и е широко 10. Ще го сгъна на две по този начин. И както ви казах, ще ни бъде нужно игла и конец, с която ще почнем по-малко да правим по този начин и да издърпваме, за да можем да наберем по този начин ето полата на зайчето. Ето, че тук накрая завързах. Както виждате, тук остава съвсем малко незашито, но аз ще го залепя с силикона. Ще прикрепя. И ето, че вече, както ви казах, поличката е готова. По същият начин ще ни бъде необходимо от тази дантела около, може би, 20 см ще отрежа. И пак по абсолютно същият начин аз ще започна с иглата и конеца да набирам в края, както полата ви показах. По този начин ще издърпаме и самата дантела. След като вече е готово, слагам в края от топлия силикон. И залепяме ето по този начин. Тук отгоре. И полата вече е абсолютно готова. Следващото нещо е, както ви казах, това са дървени шайби. Тук трябва да направим лицето. Както виждате, тук съм работила с един тънкописец. Горе-долу гледайте да бъдат сравнително близо. Правя си нослето. Може да се направите усмихнато, а не по този начин, по който аз правя. Ще го направя миглите. И тук имам един фломастер бял
който чрез натискане се получават, виждате, бяло. И тук имам една пудричка. Може да го направите с абсолютно с сенки. Малко да сложим за бузките. Ето по този начин вече сме абсолютно готови. Ето, че вече главичката е готова. Оставяме тук. Ще продължа и с ушите на заека. Това са дървени висулки. Както виждате, тук имам салфетка, която е трипластова и за декупажа ще ни бъде необходимо със сигурност да махнем, както знаете, тези две части съвсем внимателно, за да остане само едната. И след това с крафт лепило и четка аз лично ще използвам, както виждате, това прекрасно листо. Ще намажа с малко крафт лепило тук. Размазваме добре. И аз лично ще поставя по този начин да залепне добре след това ще ни бъде необходимо и лепило, което трябва да намажем и отгоре, за да може по-добре да залепне. Тук започваме да изтърпваме. И след това ще оставим да изсъхне. Както виждате, получи се добре. Ще направя и другото ухо и поставям на малко да поизсъхнат. Ето, че вече остана да направим само, както виждате, ръчичките и крачетата. Тук съм си изрязала от канапа едно парченце. Взимам си манистото. Гледайте да подберете манисто, което да е с по-широко гърло, за да може да премине връзката. Правим в единия край възел. И така ще направя и от другата страна. След като са готови, аз лично с малко топъл силикон, за да не зашивам, ще поставя и ще прикрепя тук отдолу, като притисна. Както виждате, тук съм наредила и цветенцата, които също ще залепя отдолу на тревата. И тук отгоре по същият начин залепяме ръцете. Ето така. Както виждате, забравих да кажа за панделките. Това са от същите платове съм направила, като си изрежете ето по този начин едно парченце.
Зашивам го или отново може да залепите с топлия силикон. След това събирам тук в средата, вързвам с едно конче и панделката се получава. Така съм направила и двете панделки. От тук нататъка остана да залепим всичко за самото пано. Както виждате, всичко ми е така просто поставено, за да мога да преценя кое къде точно да залепя. Така че започвам от цветята и така ще залепя абсолютно всичко. Ето, че остана само да залепя яйцата. Както виждате, това са обикновени яйца. Аз съм ги нарисувала малко в същия цвят. Ще ги поставя ето тук едното и ще закрепя този начин и остана и другото. И ето, че вече нашето великденско пано е абсолютно готово. Мисля, че даже може и за подарък да послужи, така че ако ви е харесало нашето видео, дайте един лайк, абонирайте се за канала и натиснете камбанката за известие. До скоро!